Добре дошли в канала на семейство Кирови. Днес сме решили да се отбием до открит рудник Медвен, ако не бъркам името. Медет. А току-що му поменах името, както и да е, всеки бъркам ти имена на нещата. Тръгнали сме в малко кофти временце, но пък в слънчево и приятно и топло време всеки може всичко. Така че ние ще направим нещо различно и дано ни се получи. Айде, чао! Така на фона на Ето! езерото. Готово! Не е езеро, бе! Къде се намираш? На Къде съм? заставен рудник Медет. Добре, стига вика! От 1979 година до 1999 година е добивано мед и цветни метали. Малко ти студенко ли? Не, екстра ми. Айде, аз се качвам в колата, че се смръзнах. И така всичко на всичко не можахме да стигнем до открития рудник. Медет. Пак тя да кажа. Меден. Така. Медът днеска ми е в главата. Ядосахме се, защото обиколихме навсякъде, не намерихме път за този рудник. И погледнахме на картата какви са близките интересни места и така се насочихме към... Аз ще падна, ти ме дърпаш към тебе така. Няма да падна. Насочихме се към Панагюрище и се озовахме на Червеното езеро, което сами се досеждате, че е малко отровно. Това представлява. Трябва да покажеш. Сега ще покажа. Изчакай малко, де! Спокойно, няма да ги оставя без информация, която видях аз. Не мисля, че смисъл е нещо вау, ама нали, хубаво е да видиш и такива места. И така. Ето тук долу се вижда и червеният цвят. Заради който се нарича Червено езеро. И както може да се види, абсолютно всичко, което е в Червеното езеро, е мъртво. Отровено е. Нещо, господина, да кажеш. Наслаждавам се на гледката. Тук до нас виждате каква е зелена тревичка. До сега се чудахме дали тук си опънеме масичката, защото сме тръгнали да ядем на полеви условия. Зелената тревичка и надолу отровата. Отиваме към Цар Асен. Рудник Цар Асен, където се надяваме, че наистина ще видим нещо заслужаващо си, красиво. Още около колко? 30 на минути до там, може би. Такива места се заслужава да се видят наистина. Ооо! Гледай какъв червен цвят изфръкна, бе. Я пък. Леле. Все пак се нарича Червеното езеро. Не. И пяната. Уоу! Аре, стига, бе. Записвай. Аз записвам, но трябва да си контролирам някои фрази. Мале. Я още едно, ако обичаш. Дала съм зум, за да се види по-добре цвета. Айде ми се смее, бе!
Браво. По-тежък камъка, като отдеве. От тук обаче се вижда наистина много хубаво цвета. Ето, това ще фърля. Чакай малко сега. Добре. Хайде сега и аз да мятам. Ще ме снимаш ли? Добре. Не се получи. Яко. Яко се изложи. Айде пак. Обаче почвата тук е от много яко отрова. Да. Да. Ю. Сега ще ви покажа самия път, по който се идва тук до това зрелищно място. Мило, дай да отидем натам, може би ще се види още по-красиво нещо. Натам. Малко в кълта ще го накарам да походим, а няма начин. Така. Значи тук е такова. Локви, као. Сега да видим пейзажа от другата страна. Нали не ми пращаш поздрави на ум? Не, само впитнали. Да. За съжаление обаче не можем да слеземе. Да. Няма по-с как да се качим. Така не се вижда тук вече. Абе, с една дума видяхме червено езеро. И умиращи растения, разбира се. Продължаваме ли? Да. Айде. Не можахме просто да устоим на тази гледка.
И аз те обичам. Обаче идва много стабилен дъжд. Ема и мен. Най-накрая, след доста каране, наслаждайки се на дъжда, който идва от към Гръцко, най-накрая достигнахме до езерцето при Цар Асен. Невероятни тюркуазени води. Невероятни. Не съм очаквала, че ще видя тази красота. Много път беше, но е много красиво. С джип може да се слезе додолу всъщност. До някъде може да се слезе с джип, но с лека кола не е препоръчително. И пеша може да се слезе до самата вода, обикаляйки по самите стъпала. Тъмните облаци вече идват насам. Явно това са последните прекрасни мигове, които хващам. Сега ще се папка. Моето момче ще докара колата на станцията. Хапваме. Времето рязко се влошава, стабилно, много рязко. Аз съм тук при едни борчета. Ето. За максимално кратко време сме обхванати от мъгла. Мен ми се струва, че може и град да ни заплющи, но сме тук. Да. Мислехме ние да си извадиме масичката, ей тук, между тия двете борчета и да се насладим на тази идеална гледка. Обаче егона заплюща дъжда. Заплющя и ще ни отдави и... Обаче пък неземна красота. Не мислехме, че ще стигнем до тук наистина. Луди глави! Удивително временце. Но нищо не ни пречи да си папаме в колата, нали? Да.